Здравейте, уважаеми зрители на ТВ1 и предаването Въпросите. Никога не съм наричала Възраждане проруска партия, въпреки характерния прякор на лидера и редица изказвания, позиции и прояви на нейни представители, които, особено в контекста на войната, я подреждат именно от към страната на Русия в разразилия се конфликт. Никога не съм я наричала така, може би защото до сега не са се появили еднозначни факти и разследвания, че формацията се финансира от Москва, нито пък в програмните и документи може да бъде забелязана отчетлива руска следа. Нещо повече, там се откриват доста разумни идеи и виждания за развитието на родния бизнес, за инвестиции в науката, за работата с българските общности зад граница, за справяне с демографския срив. Освен това, едва ли тези 350 000 души, които направиха Възраждане трета политическа сила на последните избори, са гласували за нея заради русофилските и залитания. В голямото си мнозинство това са хора загрижени за България и нейното бъдеще. Отчаяни от разпада на държавността и все по-негодната работа на институциите и обществените системи, както и от неспособността на политическото съсловие да произведе качествен продукт след 12-те управленски години на ГЕРБ. Да не забравяме, че според социологията на априлския вод, Възраждане е от двете партии с най-висок процент образовани и интелигентни гласоподаватели, както и с голяма популярност сред българите в чужбина. Макар парадоксално, те, отдадени на западното си битие, по-често да са мотивирани за избора си от източно-носталгични русофилски нагласи. Съмнително обаче, че всички тези нашенци биха подкрепили безрезервно излизането ни от Европейския съюз и НАТО, каквато политическа цел водачът на партията според случая ту грамогласно афишира, ту премълчава. Най-общо казано, те са привлечени главно от възрожденската идея България да отстоява с характер и достоинство националните си интереси, да успява да формулира национални цели и да се стреми да ги постигне с национални средства. Даже би могло да се приеме, че изсипалите са гласове за новите патриоти са някакъв вид самозащитна реакция на един заплашен от стопяване, от изчезване народ. Исках да направим такъв разговор след изборите, но по разни причини на два пъти така и не успяхме. Така или иначе, дали с родолюбиви концепции според самите възрожденци или с лъжи и популизъм, както смятат опонентите им, партията успя да натрупа ценен капитал. Но е на път с лека ръка да го похарчи, ако продължава в същото темпо с буйствата и изстъпленията си в парламента и извън него. И с агресивната си до истерия риторика. Въпреки убеждението им, че това ще ги изведе началната позиция при следващия вод. По-скоро ще стане обратното. Ще загубят от симпатизантите си, защото българин не обича крайностите и се плаши от прояви на насилие и нетърпимост към другия. Вчера премиерът Денков призова да се разследва Възраждане, а впоследствие и прокуратурата се самосезира срещу депутат, подбуждащ към дискриминация и насилие, след като в свой фейсбук коментар за неуспелия метеж на Пригожин, Костадин Костадинов нарече демократичната общност у нас озверяла античовешка сган, жадуваща кръв и мечтаеща за войни и насилие, която трябва да бъде унищожена. Край на цитата. И не от американското посолство са наредили на властите ни да се захванат с националистите, а възмущението на медии и граждани от тези откровено фашистски призиви. Можем само да предполагаме защо чак до такава степен си е изпуснал нервите Костадинов. Същия този Пригожин изрече ден-два по-рано, преди метежа, истини твърде неудобни за Кремъл и за Путин. Че от 2014 година насам руснаци и украинци се стрелят в източна Украина, че украински ракети не са избивали мирни руснаци там и не НАТО е имала намерение да тръгва срещу Русия. Това разби на пух и прах основните пропагандни тези на Путин и на българските му епигони. Но скандалният фейсбук пост на Костадинов беше своеобразна кулминация на поредица от арогантни прояви на партийните функционери и симпатизанти. Да гониш журналисти от пресконференция, да не позволяваш на депутати да се изкажат от парламентарната трибуна, да пречиш на хора да отидат на кино само защото не харесваш или не разбираш филма. Това не е отстояване на принципни каузи, а в най-добрия случай брутална невъздържаност и хулиганство, а в най-лошия откровен фашизъм. Подобно клеймо върху националистическата партия ще отблъсне много от привържениците й. Може би за това водачът и побърза да обяви на свой ред правителството за фашистко. Във Възраждане следва да си отговорят на въпроса ще бъдат ли част от демократичната система, колкото и паянтова да е тя у нас, и ще отстояват ли идеите си с позволение от закона средства, или ще продължат по склона на агресията и нетърпимостта,
което ще дава храна на противниците им и в крайна сметка ще ги срути до маргинализацията, застигнала техните патриотични предшественици. Ще приемат ли, че много хора, които мислят различно от тях, са не по-малко патриоти на България и не са измет за унищожаване? И на други въпроси имат да отговарят. Каква е алтернативата на България, ако напусне Европейския съюз и НАТО? Кой ще ни е съюзник, като сме заобиколени от страни членки на едната, другата или и на двете организации? Или пък защо така често гласуват с ГЕРБ и ДПС, изявени евроатлантици? От една страна, от друга, главна мишена на протестите през 2020, в които и Възраждане се включи. Не знам дали се заражда неофашизъм в България, ние сме в състояние да побългарим и окарикатурим всичко. По-скоро изглежда, че светлата национална идея за пореден път ще бъде овъргаляна, употребена и компрометирана заради неподходящи носители. Ето с кого и за какво ще говорим в предаването днес. С ГЕРБ в управлението. Защо, как и до кога? Разговор с Христо Иванов, лидер на Да България в коалицията Продължаваме промяната, Демократична България. Путин, Пригожин и Вагнер след метежа. Коментар на военния експерт, капитан първи ранг от резерва Васил Данов. В Брюксел стартира гражданската инициатива «Доверие и свобода». Информация от доктор Георги Тодоров за предстоящата среща на евродепутати и граждански представители, посветена на общественото здравеопазване и партньорството с Световната здравна организация. Въпреки, че се гърчи в ежедневни колизии, управляващата ротационна коалиция има видим напредък в калибрирането на отношенията си от началото на тази седмица. Ето вчера, например, правната парламентарна комисия прие ветото на парламента срещу отделянето на следствието от прокуратурата, а днес господин Делян Пеевски обяви, че напуска Конституционната комисия, въпреки че беше забавно и странно да гледаме този корифей на мисълта и действието да седи до министъра на правосъдието господин Атанас Славов. Как ще бъде от тук нататък? Какви ще се сключили някакъв вид споразумение, което все пак да гарантира ангажиментите поети от двете съставки на коалицията? Ще има ли механизми изработени за вземане на политически решения? Как може да се противостои на плаващите мнозинства, в които участва ГЕРБ през ден? Говорител по тези теми днес в предаването ще е не кой да е, господин Христо Иванов, лидера на Да България, в коалицията Демократична България, иначе част от голямата коалиция Продължаваме промяната, Демократична България. Благодаря ви, господин Иванов, че успяхте да намерите пролука, да отскочите и до нашото студио. То е по-удалечено, отколкото другите, да, но стига до много ценна публика. Но е важно и стига до ценна публика. Сте много така важен журналистически екип, така че за мен винаги е удоволствие. Благодаря. Но, тъй като не сте ни гостували след изборите, а пък направих доста коментари на тая тема, да ви попитам направо, защо си причинихте тая мъка да се съберете с ГЕРБ? Кои обстоятелства и съображения надделях? Дали това да се отдалечат евентуални нови предсрочни избори, да има редовно правителство, да се прекрати поредицата от служебните кабинети на Радев, дали външен натиск, какъвто без съмнение има, онзи ден и професор Евгений Дайнов написа, че е имало такъв натиск да се създави евроатлантическо правителство. Дали пък да се парира една коалиция ГЕРБ, ДПС, БСП, Има такъв народ? Защо се събрахте с ГЕРБ? Всички тези съображения се случаят на едно. И това е вашия натиск. Искам напълно отговорно да кажа на вашата публика, че с тази тема много вредно се спекулира в българския политически живот. Спекулира се както от наша страна, много говорители, така лидери на мнение, в същото време очакват, че Америка сега ще се намеси, тя ще ни, или Запада ще ни покаже. От другата страна, Възраждане, които унижават България ежедневно. През цялото време, спекулирайки с това, че едно или друго решение е така, се случва под натиск на посолството, както те се изразяват. Вижте, но вие ги направихте опозиция, смисъл, най-еднозначната и най-острата. Да, ако искате, ще си поговорим за Възраждане, да, аз слушах вашия коментар. Но да отговоря на въпроса, защото това е фундаментално. Дали България е независима? Дали решенията се взимат в София? Дали
България има отнет суверенитет и съответно не трябва възраждане, което да го установи. Вижте, ако България беше подложена на такъв тип външно управление, какъвто ежедневно за всяко решение се презюмира или се очаква дори от добронамерени хора, които някакси гледат на Запада като на някакъв източник на така цивилизация за нас. Може би нещата ще се случат много по-лесно. Та нали това е разпространената конспиративна теория. Всяка сутрин, ако слушате господин Костадинов, останалите български политически лидери ни събират на закуска в американското посолство. Да, но ако слушате записите от форумите на вашите партньори от Продължаване на промяната, там могат да се намерят доказателства, че точно по този начин оперират. Ама, знаете ли... Или поне някой от вас. Знаете ли, дори ако ползваме така нареченото доказателство, там това, което казва господин Петков е, че той е съгласувал. Не, че са го питали. Не, че те са му спуснали. Да, за това са обвиненията, че нямаме независими политици. Така, и имаме ли сменено ръководство на ДАНС до момента? Искам да обърна внимание на един базов факт. Всичко случва толкова сложно, трудно, мърляво, мъчително в България, че понякога си казвам, може би адано да се обади някой и да подреди цялата тази картина. Самата мъка, ежедневна агония на българския политически процес, за което има много дълбоки причини. Много, така, ние 30 години слушаме колко са лесни, лоша политическата класа, колко тя е негодна. Ние сменяхме тази политическа класа много доста пъти. Много пъти. И се, както казваш, Черномир ден се получава, както винаги. Защото трябва да си дадем сметка, че това, което виждаме в телевизора, това, което виждаме в Народното събрание, е органична проява на най-дълбокото състояние на нашето общество. То е репрезентативно, то ни отразява като на огледало. Това е казано от политически лидер като мен, който прави тежки компромиси. Тежки компромиси. И не бягам от това. Звучи като много удобно оправдание. Но искам да ви кажа, че го казвам именно като човек, който разбирам тежестта на компромисите и разбирам накрая те как свършват, като гледна точка на моята политическа кариера. Тук аз съм съгласна с вас. Това е аксиоматично положение. Ние трябва да разбираме това, което се случва е нашия живот. Няма желаещи да дойдат отвън и да управляват нашия живот. И за добро, и за лошо. И за тези, които смятат, че от това ще излезе нещо добро, не е вярно. Не знам какво е писал професор Дайнов, но не е вярно. Това беше един фейсбук пост, кратичък, в който твърдаше, че най-вероятно то не е срещу вас и не съдържа някакви упреци обвинения, напротив, той е един от защитниците на вашите действия. Дори когато се казва за добро, Америка ще размаха Магнитски и ще накара този и онзи, няма да стане това. Сами ще си живеем нашия мъчителен живот. Ще трябва да се справим с нашата липсваща демократична култура, с нашите слаби институции. Ще трябва да си напишем домашните, които не сме написвали, чакайки от някъде да дойде неволята. Добре, а вие... И това е фундаментален факт, който ние трябва да разберем. Да спрем да унижаваме България, да разберем, че ако ние не си свършим работата, неволята няма да дойде. Добре, а вие... това също е фундаментален въпрос. И това съдържа в себе си причината, поради която ние на петите избори разбрахме, че продължението на опитите за това, което се нарича в политическата теория и теорията на Гете, игра с нулев резултат. Тоест, че аз мога да взема всичко. Или че вие може да вземете всичко. Че един от двата лагера може да вземе всичко. Пет пъти ние се вихме на изборите, опитвайки да кажем, хора, ние сме готови да променим България с революционни средства, да уволним всички, да изчистим, пратим на правосъдието, да кажем, в затвора и така нататък. Даже колегите се снимаха пред Софийския затвор и прочее. Видя се, че за тази програма няма обществено мнозинство.
Абе, то няма обществено мнозинство, защото господин Иванов в 12-те години на ГЕРБ, които станаха ваш коалиционен партньор или не коалиционен партньор в управлението, вие виждате до какво разграждане на българската държавност се стигна. ГЕРБ и ДПС станаха нарицателни за корупция. Бойко Борисов е опасен с всякакви афери и скандали, които не се разследват от прокуратурата. И в един момент, когато вие представлявахте някакви носители на демократичната идея, идеята за промяната, вие решихте да се съберете с тях. И това е фундаментален въпрос и той, той нанася някакви ценностни щети, защото вие сигурно си давате сметка, че по този начин се обезличава и неутрализира единствената политическа формация, коалиция, която имаше потенциала да се противопостави на ГЕРБ. Сега вече някакси жилото е изтръгнато. Има за какво да се протестира, ако се съди по събитията в съдебната система. Само ми позволете да почна последната фраза, която... От тук нататък сте вие. Която казахте. Че има за какво да се протестира. Тази страна трябва да се управлява. Ако ние гледаме на себе си единствено като на протестна сила, която чрез протести, уличен натиск, други институционални действия, като вечна опозиция, ще се надява да въздейства върху тази среда. Това означава ние да не сме политическа формация, която се бори за властта. И ние да не знаем какво да правим с властта. Ние в един момент се изправихме пред реалността и тази реалност съществува, защото това е логиката на демократичния процес. Партиите трябва, те са длъжни. Длъжни са. Това не става дума за лични амбиции на един или друг. Тя ги има, разбира се, в политиката. Хората влизат с амбиции, но ние трябва да разбираме, че партиите са длъжни, имат обществен ангажимент да решават въпроса за управлението. Не да решават въпроса за собственото си съществуване в морален комфорт като опозиция. Не да решават въпроса за как да излезе по-добре на улицата, протестирайки. Те трябва да решават въпроса за управлението на страната и чрез това управление да решават насъщни проблеми. Вие казвате, че... И вие решихте да направите тази саможертва. Че нашото... Не съм използвал така дума. Нема, защото много защото е важно то, това. Защото то вижте, е ви саможертва. Не. Това е единствено проявана отговорност, която ще бъде толкова сериозна и оправдана, колкото са добри нашите резултати. Аз съм абсолютно неясно, пак казвам, че ние правим тежки компромиси, поемаме огромни рискове. Считам, че го направихме, защото нямаше какво друго да направим. 6 избори да направим. На които какво? Възраждане, за които вие много хубаво, така риторически бяхте изградили своята постановка, но почнахте с един, как да кажа, доста доброжелателен тон, който аз трябва да кажа, че не съм съгласен с имате, имате вашето право. Аз съм разбира петим се, на някой да влезе в спор. Тук не е въпросът да спорим. Въпросът е наистина да видим, да оценим правилно реалностите. Ние трябва да отчитаме, че започна война. И тази война се води не някъде в полетата на Украина. Тази война се води през нас. И тази война, и тя се води през нас не защото просто има една всемогъща руска пропаганда, която с фалшиви новини е объркала едни хора. Защото сме изправени пред много тежки дилеми. Започна нова епоха, която ни изправя като общества, общности, семейства, политическо тяло, национално и международно. Ни изправя пред много тежки дилеми. Тя ни изправя пред въпроса, що е човек. Тя ни справя пред въпроса как ще живеем заедно и как ще се самоопределяме. Не случайно ние трябва да малко издигнем визора и да видим, че възраждане се случва в една или друга форма в много страни. За първи път България не е някакво изключение от световните тенденции. България е част от глобална тенденция. Това трябва да има своето обяснение. Едва ли само Русия и Путин са виновни за тази тенденция? Не, съвсем не. Русия и Путин със сигурност много добре се възползват от тази тенденция. Със сигурност много добре я манипулират, използват в своите цели, но който, и това е теза, която знам и често ми се случва да споря с мои съмишленици по нея.
Но който подценява дълбоките причини, поради които се случва това с нашата цивилизация, с нашия свят, рискува да не разбере какво се случва. За първи път искам да повторя България, това, което се случва в България, се случва в Америка, защото това е същото явление, което представлява Тръмп. Това е също, което се случва в Италия, в Испания, в Унгария. Но очевидно това са някакви север. Тектонични геополитически процеси, които са предизвикани това от определени причини. Вие в глобализма, така наречения, не виждате ли някакви дефекти? Виждам, нещо, което не се харесва на много хора? Виждам много дефекти и предизвикателства. И виждам причини за много сериозен разговор. Но България е на този фон, не можеше да продължава да потъва в тотална неуправляемост. Ние имахме парламент, който 2 години не може да излъчи никакво управление. Президент, който постепенно почна да концентрира в себе си. Голяма власт. Не е въпроса само, че е голяма. Тя не е предвидена в Конституцията. Тя е извън всички контратежести и контроли на демократичното устройство, което дори да ти е голяма властта, ти трябва да имаш голям контрол, голяма власт възпира този принцип, да си включен в тия много сложни баланси. Президентският режим, който почна да се оформя на база на едно изключение, което никой не си е представил, че ще се превърне в политическо правило. Неговият проблем беше не просто, че той е президентски и че овластява силно една фигура. Не просто защото дълго време упражнява изпълнителната власт, защото назначава надолу в администрацията, в службите. Но може би и той не си го е представил, господин Иванов, обаче след като партиите тия конфигурации не можаха да направят правителство. Именно. Защото взаимните ни програми на отрицанието, с които се явяхме на изборите, се оказаха, че да работят българските граждани, както вие правилно казахте, които не обичат крайностите. Ни казаха 5 добре, пъти. Това означава ли, че се отказвате от да отрицанието на платформа, на която да работите заедно? Не. Това означава... От отрицанието на безобразията и безчинствата по времето на управлението на ГЕРБ. Нищо подобно. Ние не се отказваме от отрицанието на никакви безобразия и безчинства. Но очевидно е, че на избори няма да получим силата да ги наказваме. И може би за добро. Очевидно е, че ще трябва да се съгласим, че има определени постановки на цивилизацията европейската, които казват така. С безчинство, наказване на безчинства и какво казахте друго? Безобразие. И безобразия се занимава независимото правосъдие. Трябва да има ефективна прокуратура, която да е неутрална и трябва да има независим съд, който да се произнася. Ме те ви изиграха. Мислите ли? Ако съдим по събитията на върховете на съдебната власт, замяната на Гешев с Сарафов е бетониране на пасивност на прокуратурата, точно към тия въпросни афери, знакови дела и така нататък. Ние с вас сме си мислили, че ГЕРБ и ДПС изведнъж са се природили, отказали са се от всичките фактори, които им влияят. Висшия съдебен съвет, който избра Гешев, крепи го при много по-сериозни доказателства за това, че той трябваше да бъде махнат и в момента, в който се обърна политическия вятър, го махна, той също се е преродил. И сме почнали да очакваме, че изведнъж доброто ще възтържествува от раз. Вижте, това очакване, в което ние през цялото време очакваме, че политически като общност ще се събудим и някой ще хване една златна рибка, ще поиска от нея чудесното прераждане. Не, нямаме такова очакване. Ние, но както вие казвате, трябва да бъдем прагматици и събираме се с ГЕРБ, за да има управление. Така и тук не трябваше ли да бъдете малко повече прагматици и да оставите да видим Гешев какво ще изрови там от папките в чакмеджетата? Как да оставим Гешев? Точно ние, които нямаме представителство в Висшия съдебен съвет. Как точно да се случи това нещо? Освен това, да ви кажа, Гешев, който беше до сега инструмент на един Господ и реши да бъде инструмент на някакъв друг Господ, в това няма правосъдие. Това може да удовлетворява нашето желание да видим определени лица, които не харесваме, наказани. Но наказанието не винаги е правосъдие. И това, между другото, е една много съществена разлика, която прави разликата между по-малко и повече цивилизовани общества. Ако искаме правосъдие, ние ще искаме правосъдие от неутрален
главен прокурор, но трябва на прокуратура доказано. А не просто от Гешев, който в един момент беше приятел с Борисов и го вардаше, след което престана да му бъде приятел. Ма това обективно ли? Дълго време беше. Извинявайте. Това е кое от двете е обективно? И двете са еднакво необективни. Аз тук искам много ясно да кажа. Всеки трябва да си получи заслуженото. И когато слушам през цялото време как един щял да бъде избелван, друг щял да бъде избелван, ние не можем да изберем. Добре, за да бъдем никого. Конструктивни. Трябва да се работи. Затова вие не можете да изберете да... никого. Точно това е така. Така. Не можете никого ние да изберете. Просто можем да опитаме да приведем институциите в онези стандарти, които да ги преведа в състояние да се свършат работа. Това ще я да попитам. За сега, да бъдем конструктивни и погледнем в да бъдещето, понеже, как ще го направим? Вие съвсем оправдано хвърляте едни квалификации. Жилото изиграха ви и така нататък. Аз малко по-дълго трябва че да... Приемете, че това е журналистическа провокация. Абсолютно оправдано. И деца вика заслужено при рисковете, които поемаме. И сложността на задачата, която има пред нас. Напълно е нормално един човек да гледа отстрани, да каже, това е много трудно и едва ли ще се случи. Ние, пак ви казвам, ние не сме наивни хора. Ние не си мислиме, че срещу нас има някакви природени наши опоненти. Нито си мислиме, че нещата ще станат лесно с 64-63 вече гласа. Ние живеем все пак в демокрация, в която нещата взимат с определен мнозинство. Добре, а как ще станат тогава? Това разочарованието, какъв е плана ви, разочарованието, че видите ли същия Висш съдебен съвет, който избра и крепи Гешев, избрал Сарафов. И това да обявим, че ние изиграха ни от това. Извинявайте, но издава известна нереалистичност в нашите очаквания. Ние бихме могли да се надяваме. Тоест, вие очаквахте, че този Висш съдебен съвет точно така ще постъпим и той може през октомври, на 26 октомври, да избере Сарафов и за главен прокурор. Беше малко по-умен, защото аз мисля, че това, че те инсталираха Сарафов, беше върха на тъпотията, откровено казано, и на безизходицата. Ако бяха малко по-умни, щяха да намерят една от тези джоконди, както ви знаете, Фейсбук фолклора, някакви прокурорки, която да издигнат, никой да не знае коя е. Тогава щяхме да си кажем, че тези хора са произвели изведнъж промяна, понеже не знаем коя е. Той ще свърши важна работа на определени хора, които са ваши коалиционни партньори в момента. Ще свърши, разбира се. Това са правилата на тази игра. И това е целта. Това беше идеята на целия този сценарий, който мафиотското задкулисие си осъществи в крайна сметка. Чакайте. Моля ви, той сигурно е имал сценарий и мафиотското задкулисие си го осъществил, да. Но той не е нашия сценарий. Ние никога не сме ви казвали, ние с ГЕРБ ще махнем Гешев и ще стане добре. Е, опитвам се да ви попитам, какъв е вашия сценарий? Преди малко попитах, какъв е вашия план? Да създадем системни промени, които няма да доведат до бърза справедливост. И до бързо усещане, че някакви хора по списък, който във Фейсбук сме създали и сме се съгласили, сме броили лайкове по него и сме номинирали в него в анкета и по този списък те ще влезат в затвора. Бързо няма такъв сценарий в България с 63 гласа. Не съществува в демокрация. Съществува, ако можем да направим военен преврат. Ние с вас се хвачваме, качваме се на един танк, завземеме цялата власт и по списъка от Фейсбук вкарваме някакви хора в затвора, дето се вика и нов затвор не строят норвежците. Това е единственият начин тези наши колективни мечти да се случат. И ако се откажем от тях, защото те просто не могат да се случат. Ние просто нямаме такава армия. И слава Богу. Извинявайте. Да. Бавният път еволюционния, в който ние привеждаме институциите в съответствие с международните стандарти, така че да могат да работят. След което се бориме за всяка бройка в тези институции. Защото когато попълването на Висшия съдебен съвет изисква 2/3 мнозинство. Нали така? Какви ние са вашите механизми гласа, за въздействие върху партньорите? С 63 гласа, нали разбирате, че ясно. Не можем да очакваме. Ясно, за това ви питам, какви са вашите механизми за въздействие върху вашите партньори в властта. Очевидно ги имате, защото вчера правната комисия прие ветото, това вето за отделянето на следствието от прокуратурата, нещо, за което беше предложено от Възраждане и подкрепено от ДПС и от ГЕРБ. Днес Пеевски се оттегли от Конституционната комисия, т.е. вие имате някакви скрити механизми, за да им въздействате. Общественото мнение. Общественото мнение.
и ГЕРБ, и ДПС... И Бойко Борисов се оплаша, и Пеевски от общественото мнение се оплаша. И ГЕРБ, и ДПС се съобразяват между всякакви други фактори и с общественото мнение. И когато общественото мнение е фокусирано върху реалистични очаквания, то може да бъде много сериозна сила, която да въздействие на тях. Не ние сме тези, които можем да избелваме или не. Общественото мнение е това, което може да го прави. И ГЕРБ, и ДПС, и ние, всяка политическа сила се надява да подобри своя имидж и своята оценка за общественото мнение. И ние, и те. Защото това, което аз ви казвам сега, и се опитвам да бъда максимално откровен, защото да, във вашето студио... Да, съвсем откровен разговор с вас. Да, той е по-различен от не тези в другите с телевизионни студия. Не се занимавам с такива напразни някакви неща. Опитвам се просто да споделя с вас и вашата аудитория цялата сложност на ситуация. Без никакви напразни надежди. Но трябва да разбираме следното нещо. И двете страни в някаква степен разбираме, че тази гражданска война, която две години се водеше, необявена, но война в смисъл на това, че едната страна, двете страни се опитваха да стигнат до точка, в която другата страна е изчезнала. Ние да се държим така, все едно можем някога да имаме самостоятелно конституционно мнозинство и тогава да махнем Гешев и да сложим... От едната страна бяха недоволните граждани, от другата страна мафията в тая война, мафията, както казвате както вие. Но наричате и недоволните граждани, както наричаха, като, се надяваха, че ще вземат цялата власт. Тъй като се поизчепиха минутите дойде време и двете страни да разбират, че никой няма да нека, може да вземе цялата власт. Нека в последните двете минути да от разговора сложни, да бъдем малко по-конкретни. Само едно изречение, позволете. Ще трябва да търсим сложни баланси. Да, това ясно, че са сложни бъде, балансите и че е сложна бъде, ситуацията. Така, и в много сложен контекст, геополитически, който само става по-лош. Само става по-лош. За жалост, след изборите да. В Турция, след опита за каквото беше това там на Пригожин. Всичко това осложнява контекста за нашата България, която е много крехка. Добре, нека да видим едно съвсем затова кратко видео. Затова ще трябва да правим тежки компромиси. Ще трябва да търсим сложни нека баланси. Нека да видим едно кратко видео за това с какви хора трябва да правите компромиси. Процес. Може ли? Само за секунда. Нека да видим. Ако не знаем, да видим. Аз си направих, само с един министър говорих този на спорта, защото чувам, че не иска наш замминистър. Дали така? Не желая. Щото ГЕРБ направили най-хубите зали в България, най-много стадиони, най-много детски площадки, спортни, най-много физкултурни салони, най-много инвестирали в спорта и затова той не желае да има човек от ГЕРБ. И аз му се опитал, така понеже му напипах телефона, случайно, и се обадих да го питам. Екам, ей, Аджиба, казва си, че не искаш заместник министър максимум, мога да приемеш съветник. Ма аз не съм клошар да ти искам съветник една заплата. Ей, какъвто и си ти там, някакъв автомобилен състезател бил. И той ми отговори. И той ми отговори, Мария. Чувате ли как ми отговаря? Щото той бил защитил дипломна работа. И тръгвало от неговата ръководителка да стане замминистър. То бил обещал. А викам, чакай бе, аз съм доктор на науките, аз имам наш колко ръководители, дай почваме и тег да назначаваме. Както се казва, съчувствие, господин Иванов. Защото с каква... такъв човек вие трябва да, не, чакайте, да правите съдебна реформа е, и да правите компромиси. Какъв е човек, всички се знаем, и аз какъв съм и той какъв е. А той така ли говори, когато се събирате на лидерски срещи или на някакви формати? Мислите, че изведнъж почваме да си говорим на латински. Така, естествено, че това, което виждате и това, което знаете и за мен и за всички останали колеги, това сме ние. Но това, което аз виждам е един човек доста емоционално ангажиран, доста фрустриран. За всички е сложно. И тази сложност, ако я понесем и приемем нейната реалност, е, че трябва да минем през тази борба за всеки заместник министър, за всяко назначение, през всеки аргумент, през
защото това е един лидер, който говори, аз го деца вика колегиално гледам на него. Това е един лидер, който говори на едни много притеснени местни организации в навечерието на местните избори. Аз често се чувствам по същия начин и всички останали колеги сега се чувстват по този начин. Ние трябва да обясним на своите партии, на своите симпатизанти. Как това, така, което, управлявате това, заедно, което са, суверена ни каза на пет избора, е, че ние трябва да намерим начин да правим компромиси, да правим баланси. Добре, но господин Борисов днес каза, че нова разделителна линия е тая ваша прекрасна церемония вчера по представянето на общия кандидат кмет на Продължаваме на демократична България, където са се чули едни думи, които на него не му харесват. Нашата заявка, че ще трябва да се променя управлението в София, че ще дойдат хора от ново поколение, че ще дойдат хора с нов тип опит, че няма да е поредното магаре, което някой е вързал. Казвате, господин Борисов, трябва да дразни, се примири. Дразни. Е предизвикателство. Финален въпрос. Искам да ви кажа следното нещо. Ние, може би, всичките сме очаквали, че нещата ще станат красиво, елегантно, чисто. Не се получи по този начин. Ще трябва да минем през това, да поискаме властта, да я делим и търсим компромиси с хора, които не мислят като нас. Добре, как мислите за това ваше събиране с ГЕРБ на следващите избори? Възраждане повече или по-малко гласове ще им? Възраждане, за съжаление, имат сериозни шансове да имат нарастващ резултат. И за това има, пак ще кажа, за съжаление, много по-дълбоки причини, отколкото нашето събиране. Между другото, обаче, те полагат усилия, както събиране казах в началото, не да го посмъкнат малко. Тук, за съжаление, не мога да споделя вашия оптимизъм, че това тяхно поведение ще отблъсне хората. Имайте предвид, че те канализират доста... Не, това не е оптимизъм. Една гърнаста, това е една такава смес обективна от страх и гняв, която реагира по непредсказуем начин. Но причините, поради които Възраждане имат шансове да растат, са много по-дълбоки, отколкото това, което се чува на политически терен. Тъй като трябва да приключваме. И наистина, последен въпрос. Изречение. Ще подпишете ли някакъв вид споразумение? Единственият начин да обърнем тази тенденция е да имаме управление, което да е стабилно, което да почне да произвежда резултати. И което да се занимава с проблемите и да дава на хората. Аргументи това е точно на хората, така. Това че е има смисъл така. Да живеем заедно, че има смисъл да живеем в Европа. Ще подпишете ли споразумение? Аз, може би, съм професионално увреден като юрист. Вярвам, че добре е отношенията да се структурират на хартия. И съм го казвал многократно. Защото това гарантира все пак изпълнение на някакви поети ангажименти. Гарантира, поне ясно, такви са ангажименти. Какво ще пише в това споразумение? Дали ще го има? Аз трябва да ви кажа, че не съм сигурен, че ГЕРБ толкова държат на това, защото и господин Борисов и той е така импровизатор. И не съм сигурен, защото може да има споразумение още преди излъчването на правителството. Можеше да бъде структуриран процес на взимане на решение. Аз съм говорил за това, че е необходимо. И то не се случи. Сега ще се случи по трудния начин. Ще го изработим в процес. Е, той нетърпчиво говори за коалиционно споразумение, защото смята, че нещо, по този начин те ще бъдат релегитимирани допълнително. И че по този начин ни притискат. Какво избирате ние за финал на този различен разговор? За финал разбирам следното нещо. България трябва да има управление. Ние сме длъжни да се преборим за всеки елемент от това управление, за да го направим работещо и да прекараме страната през тези много сложни води, в които се оказа целият свят. Благодаря. И ние ще го направим, независимо от цената, която ще платим, а ние разбираме, че цената може да бъде много висока. Благодаря ви, господин Иванов. Господин Христо Иванов, лидера на Да България, от Демократична България и от голямата коалиция с Продължаваме промяната, в един експресивен, различен и бих казала много необходим разговор, защото разясненията, обясненията за тяхната позиция са крайно необходими за широката публика, не само нашата. Путин, Пригожин и Вагнер след метежа. Коментар на военния експерт, капитан първи ранг от резерва Васил Данов. Въпросите, защото без въпроси няма отговори. Миналия вторник доста подробно ви разказахме кой е Евгений Пригожин и какво представлява оглавяваната от него
частна военна компания Вагнер. В петък срещу събота те станаха, може би за някои изненадващи, за други не толкова, главни герои на едни буреносни събития в все още водещата война в Украина, Русия. Какви ще са последствията от тези събития? Продължават напоителните коментари по цял свят, защото те могат да бъдат много сериозни. Ще коментираме сега в следващите минути с господин Васил Данов, който е капитан първи ранг от резерва и член на Атлантическия съвет. С него имаме онлайн връзка. Здравейте, господин Данов. Здравейте, госпожо Петрова. Във вашите очи как изглеждаше това странно изтъписало и самата Русия и света събитие? 24-часов странен опит за преврат, който приключи на 200 км от Москва с споразумение между Пригожин и Путин с посредничеството на Лукашенко. Да. Ами то отначало изглеждаше страшничко, после вдъхна надежди у хората, които се надяват за по-скорошно приключване на войната и към край си вече придоби и сега все още ги има оперетни изражения, оперетни измерения. На места на Лукашенко още повече така разреди обстановката и принесе комичен привкус. Така че нищо свясно не е станало, но това беше един силен сигнал, който показа първо, че Путин не е толкова силен, колкото му се иска на него и на неговите привърженици. И второ, в гнева си Пригожин каза доста истини, които ние, хората привърженици на украинската кауза, на НАТО и на Европейския съюз, се опитваме да докажем вече 9 години. Да напомня само, Пригожин заяви, че не е имало провокации и предизвикателства от страна на Украина през 2014 година, че нахлуването на руските войски в източна Украина и в Крим е било предварително планирано, било е преднамерено и дълготрайно подготвено, че се са търсили поводи и са правени провокации руските войски да нахлуят в Украина и в Крим и в източна Украина и да направят това. И че руските войски там са плячкосвали. Точно тия селища и зони, които са били населени с етнически руснаци, под претекст ще ги защитават. Ами вижте сега, то е една такава агресивна армия, не може да подбира тези руснаци ли са рускоговорящи украинци ли са или са украинскоговорящи руснаци. Те просто мачкат наред, избиват и трепят. Но така или иначе след това огромната пропагандна машина пропищя ушите на света и 9 години все тя говори, че някакви украински фашисти, някакви украински бандеровци избивали собственото си население, за да набедят невинната руска страна. Спомнете си, че у нас се говореше за избити българи в Одеса, когато там горя и загинаха хора в, мисля, че беше профсъюзния дом, за някакъв Иван Милев, за когото слушам вече 9 години и се оказа, че няма такъв българин Иван Милев, изгорял в Одеса и така нататък. Тоест пропагандата и сега и тогава вървеше заедно с насилието, но с мардерството и с убийството. Но изгорелия профсъюзен дом има. Този случай има достатъчно така документи и доказателства за това. Аз сега може би няма Иван Милев, нали, но... Да, има загинали при сблъсъка между украинските патриоти и подставените от ГРУ бунтовници. Има загинали хора при този сблъсък, но няма загинали българи. А българският език не е притискан и българите в Украина не са мачкани да им се забрани да учат и да говорят народния си език. Това го знаем, нали? Казвам само за пропагандата, която и сега продължава. Така или иначе, в отговора си бих искал да напомня, че вчера, когато награди някакви герои, възпрели уж Пригожин, Путин се изтърва и каза, че досега Вагнер, армията на Пригожин, частната бойна компания Вагнер, му струва на него и на руската хазна около 1 милиард долара, само за заплати на тези главорези. Първо. И второ, самия Пригожин и неговите компании, които обслужват с кетеринг, с храна и боеприпаси и вещево удоволствие руските войски, също е получил 1 милиард долара. Е, той едва ли се е изтървал, според мен, най-целенасочено го е казал, което пък е знак, че едва ли са верни тезите за някаква своеобразна задкулисна договорка между Пригожин и Путин. Целта, не знам дали ви е попадало, но тук да кажем в нашата интернет мрежа се разпространява един клип на един така юнак с борческа фигура, който казва
казвах, а сега видяхте ли какво стана? В крайна сметка това беше, това стана с идеята да се види кои са враговете на специалната така наречена военна операция и 42-ма генерали са отстранени, тъй като са се издали, а в същото време Пригожин отива в Беларус и оттам ще напада Киев и Украина. И какво? Какво и трябва да кажем в случая? В случая трябва да кажем в края на краищата има ли действителен конфликт между Пригожин и между Путин, защото казвате той се изпусна, да. Едва ли се изпусна, всъщност той очевидно има някакви намерения към Пригожин и към водената от него тях... армия, защото тя вече пречи. На нещо пречи. Всеки от тях има намерения. Разбира се, всеки има намерение. Вече има заповед войските на Пригожин да бъдат записани и разпределени в редовните руски части. И доколкото знам, тази заповед не е отменена. Постигнато е временно примирие с Пригожин и с посредничеството на Лукашенко, но така иначе Путин и неговите хора от КГБ няма да простят на Пригожин този бунт, който изложи централната руска власт пред целия свят. Сега трудно да се гадай какво ще стане, защото когато трима военно-престъпници и международни престъпници, като Путин, Лукашенко и Пригожин, нещо се договарят не в публичното пространство, е невъзможно да кажем какво ще стане. Няма смисъл да гадаем. Но така или иначе, първо, руската армия отново и руските въоръжени сили отново понесоха позора да отстъпват или да не се намесват с предварителна договорка явно при един такъв открит метеж. И второ, Путин... Първо се закани да съди незабавно Пригожин и неговите хора, а след това уж омекна и го прати в Беларус, а сега чувам, че ще пътува той за Африка, за да продължи да копае, т.е. да доставя диаманти и злато за режима на Путин. Т.е. как ще се договарят престъпниците, аз не мога да твърдя. Смятате ли, че Путин ще понесе тежки имиджови щети от цялата тази операция, тъкмо заради това, което вие казвате, за непоследователните му действия? От една страна ги обяви за предатели, които вадят нож в гърба на нацията и на народа, на държавата и народа, а вечерта го пусна поживо, поздраво да си ходи в Беларус. Точно така. И нещото, което аз виждам добрата страна от всичкия този водевил, е, че, както мисля, че каза вече и Христо Грозев, че рано или късно ще бъде повторен този опит. Ако кажем, че това е недостатъчно подготвен, недостатъчно мощен опит, защото с 20 на 25 хиляди души останали на Пригожин след войната в Украина, той не би могъл да завземе властта в Русия. Това е абсурдно. Но той даде сигнал. Доколкото разбрах, освен свалените вече изгонени генерали, има други, които първоначално са смятали да се включат към Пригожин, да подпомогнат за свалянето на Путин, но в последния момент са се оттегли и са си замълчали, т.е. скрили са се в шумата, за да дочакат следващия по-удобен период. Онзи, който би могъл според мен да свали режима на Путин, не е някой като Пригожин, а най-вероятно това са генералите. Руските генерали, които за сега се правят на верни, лоялни към Путин, но така или иначе отдавна те, както никога руската и съветската армия, не са могли да търпят диктата на КГБ. Рано или късно идва момент, когато легендарният в кавички Жуков ще влезе в кабинета на Берия и ще му каже: ти си арестуван, защото си враг на съветския народ. Тоест, казвате, следващия подобен опит няма да е от Пригожин или от човек като Пригожин, защото Пригожин може би няма да има потенциала. Дали ще продължи изобщо да съществува тая частна военна компания, защото се появиха гласове, че не бива да има такива наемнически формулирования, че само редовна армия трябва да има, тъй като на тях не може да се разчита и наясно в какъв момент могат да се обърнат, нали, и да поискат властта. Точно така. Както всички наемници, те рано или късно се обръщат срещу своя работодател, защото са недоволни или от заплащането, или от начина, по който се отнася техния работодател. Това е още от римско време. Преторианските гвардейци и други, които са свалили императорите, има множество примери. Сега тези хора ще ги върнат или в затворите, или ще ги пратят в редовните руски части и те ще загинат на най-трудните обекти, на най-трудните фронтове на войната, защото такива са законите на въоръжената. Както обикновено става в такива случаи, когато разговорът стане прекалено интересен и по някакъв начин
Да, да, като... слушам ви. И по някакъв начин неудобен за някого. Връзката прекъсва, обаче много бързо я възстановихме. Исках да ви попитам към края на разговора, каква заплаха за света, за Европа се съдържа в едни такива събития? Защото все пак Русия е една ядрена сила, която разполага с огромен потенциал, и когато виждаш, че тая власт, която се смяташе за челична, непоклатима на Путин, всъщност е един колос на глиняни крака, това всъщност е доста опасно за останалия свят. И той как би могъл по някакъв начин да управлява тая ситуация? Ами стигаме до най-болезнения въпрос – заплахата от ядрено оръжие. Този въпрос, тази заплаха става все по-нарастваща с хода на бойните действия в Украина. Вие знаете и днес съобщиха, че украинските войски бавно, но методично продължават своето настъпление. Бунта на Пригожин допълнително влуши нещата, отношенията вътре в самата Руска федерация между силовите групировки и между централната власт. Разрушаването, взривяването на водноелектрическата централа, язовирната стена в Каховка, показа, че режимът на Путин е готов на крайни мерки. Това според мен беше намек, доста ясен. Продължават бомбардировките срещу мирни градове. Така че всеки момент, когато Путин се почувства още по-заплашен, първо с изтласкването на неговите войски на изток в Азовско море и второ с нависването на мощна украинска групировка на север от Крим и прерязването на комуникациите между Русия и Крим, възможно е тогава той не само да заплашва, но и да употреби тактическо ядрено оръжие или да взриви някой от вече минираните реактори на Запорожката атомна централа. Тогава наистина всичко до сега ще ни се стори много, много весело. Дано да има някакви средства, механизми и хора най-вече, които да предотвратят такава световна катастрофа. Благодаря ви, капитан Данов. Капитан на първи ранг от резерва Васил Данов с един военно-политически анализ на ситуацията в Русия след така наречения метеж на Пригожин. В Брюксел стартира гражданската инициатива «Доверие и свобода». Информация от доктор Георги Тодоров за предстоящата среща на евродепутати и граждански представители, посветена на общественото здравеопазване и партньорството с Световната здравна организация. Защото без въпроси няма отговори. Може би знаете, а може би не знаете, че в Европейския съюз има една такава възможност. Ако 1 милион граждани на Съюза сложат подписите си под някаква подписка и с кауза, представена в нея, с искане, то тази кауза, това искане, после ще бъдат задължителни за разглеждане от структурите на Европейския съюз. Предстои следващата седмица, на 4 юли, да се съберат евродепутати и граждански представители от 7 или 8 страни, ще разберем сега след малко, които ще подхванат една поредна такава гражданска инициатива. Там като български представител е поканен доктор Георги Тодоров. С него, знаете, се срещахме многократно по време на пандемията, която, слава Богу, приключи. А за какво точно става дума, ще ни каже сам той, и с него връзката е онлайн. Здравейте, доктор Тодоров. Здравейте, добър вечер. Кажете ни, моля ви, сега тази гражданска инициатива, която се нарича «Доверие и свобода», много, много хубаво мото, заглавие има, всъщност в какво е прицелена? Тя е прицелена в... Първо да кажа как се прави. Аз съм един от основателите на инициативата, т.е. аз съм един от изискваните от инициативата и от закона, участници от 7 европейски държави, т.е. от България ще бъде представено от мен. Ние сме тези 7 човека. Доверие и свобода всъщност е едно обобщение на тази инициатива, която има в себе си няколко, как да кажа, няколко топика, като първия и най-важният е да разобличим и да покажем как без да имат доверие в Европейската комисия, тя договаря и договаряше и се кани да договаря нашите свободи да бъдат ограничавани в Европейския съюз.
Това не е шега. Това не е шега и не случайно първата среща е първото основание Европейското обществено здраве и кооперацията ни със Световната здравна организация. Ние заставаме цялата тази инициатива, произхожда от факта, че има хора, които искат да ни ограничат свободите и един от тях, между другото, един такъв човек беше преди малко във вашето студио. С вас сме се разбрали, че няма да коментирате. Няма да коментирате други участници в предаването, когато те по някакъв начин не могат да се защитят. Така че, моля ви, продължете. Продължете. Кои са евродепутатите, които са ангажирани с тази инициатива и от кои страни са те? По-важно е кои са гражданите, а не кои са евродепутатите. Евродепутатите са само наши проводници. Те осигуряват залата. Те осигуряват залата, те осигуряват логистиката, но гражданите, които са, са следните. Те осигуряват залата, но те стоят за тази кауза, защото, да кажем, там се вижда името на един Кристиан Тереш, румънски евродепутат, който беше много настоятелен в исканията да се разсекретят договорите на Европейската комисия за ваксините. Беше много последователен в тая битка, така че това са хора, които са ангажирани с тая кауза. Разбира се, нямам нищо против, но те без гражданите нищо не... Например, 7 евродепутата не могат да направят такава инициатива. Не трябва да бъдат в това си качество. Те хората, които ще бъдат там, са Джастина Уокър, Герет Бош, Мария Мок, Александър Крист, Владислав Рабел, Изабел Демескита и Георги Тодоров. Съответно. И на нас тези имена нищо не ни говорят. Това са представители на кои страни? Граждански представители на кои страни? Португалия, Белгия, Полша, Австрия, Германия, Чехия и България. Така. И на тази среща какво ще се инициира събирането на тези 1 милион подписа? Как се процедира в такива случаи? Аз, доколкото знам, до този момент има 7 такива успешни кампании по тая гражданска инициатива с един... 7-те, които са почнали, са завършили с успех. Нашата ще бъде 8-та. 8-та, да. Така. Основата на всичко това е да разобличим неизбираните от нас хора. Да разобличим защо в момента искат да навкарат в дигиталния свят. Готвят ни дигитален вакцинационен сертификат. Ако го нямате, няма да пътувате. Това е подготвено. Готвят ни дигитална валута, с която можеш да ви канцелират. Ние защитаваме правото ни да плащаме в кеш. Четвъртото нещо, което се готви. Готви се единна основна програма в училищата, която премахва възможността за основно влияние и респективно да се отчита националната принадлежност на обучаваните деца. Петото нещо, което е, и това политическа партия Българска БСП дори прави референдум в момента. И смятаме, че с тази гражданска инициатива... Да, има намерение, за сега не може да събере подписи, защото едва ли в момента това е най-големият проблем на България. Доста други такива проблеми са ни захлупили. Много по-голям проблем е от недоносения бюджет на господин Васил. Много по-голям проблем е образование. Защото образованието е фундаментално много голям проблем. Аз мога да се съглася с вас. Бюджета е един по-оперативен проблем. Без неговото решаване, дето се казва, не можем така да съществуваме в ежедневието, но другия е фундаментален проблем. Той е свързан с бъдещето. Както казва един политик, трябва да се управлява. Нашата инициатива е за да сложим жалоните, от които това управление не трябва да излезе. Защото това, което ни направи министър-председателя Денков в качеството му на служебен министър на образованието, той ограничи конституционното право на децата да учат и тяхното задължение да учат, като ги накара да плюят в турбички. Имате предвид тестовете по време на така наречената пандемия. Главната цел на инициативата е да приоритизира в пълен обем европейските фундаментални човешки права
и да ги постави над така наречените обществени, над така наречените обществени изисквания на временно хората на власт. Това е записано. Това е много, много достойна цел и дано да успеете да я постигнете. Днес има информация, според която от 30 юни Европейската комисия най-сетне казва, че отпада COVID-сертификата. Аз не знам къде все още са се издавали тия COVID-сертификати и на кого са били необходимо. Възможно е в някои страни все още те да са валидни и да служат за вход към нещо. Но е любопитно, че чак сега на 30 юни Европейската комисия го маха като някакво условие за достъп до нещо, този въпрос. Урсула фон дер Лайен и нейния съпруг постигнаха своите цели, придобиха своите милиарди и нещата, защо повече трябва. Те направиха всичко каквото. Аз искам да ви кажа, че... Но между другото искам да ви кажа, информация трябва, само информация така любопитна за нашите зрители, че все още тук един мой познат ми каза, предстои му някаква медицинска манипулация и се оказва, че за нея е необходимо да има COVID-тест. Това е някакво безумие. Не мога да разбера кому е необходимо. Все едно да те карат тест да си направиш дали си от грип болен или някакъв друг вирус, дали имаш. Но COVID-тест се изисква. Очевидно някъде някому все още капе от тестовете. Нямам какво да кажа. Това е тотален идиотизъм. Ние имаме за министър-председател един такъв, нали, който смяташе, че с тестовете може да реши нещо. И нищо не направя, аз съм го дал. Благодаря ви, доктор Тодоров. Но, да ви кажа, успешна... ви попитахте нещо, пък ме спряхте. Попитахте ме, в две изречения, защото ще ни спрете да, двамата. По-малко от две изречения. Когато няма свобода, няма и здраве. Това искам да кажа на всичките ваши зрители. Да. Аз съжалявам, нали, че много хора искат да общественото мнение да управлява. Общественото мнение може да управлява тогава, когато се чуят масата хора, а ние нямаме достъп до медии. Това, че имаме достъп до вас и до още 2-3 медии, нищо не означава. Опитайте се да убием. Ние ще продължим да се борим за свободата на словото. Благодаря ви, Амина. Не, ако можехме нещо да направим, щяхме да сме в BTV, откъдето сме тръгнали всички. Благодаря ви, доктор Тодоров. Достойна цел и достоен финал. Ако няма свобода, няма и здраве и сумът и други неща няма да ги има. Утре с вас ще бъде Миролюба Банатова, а темите – децата на държавна сигурност, неразказана история, възхвалата на Народния съд, не е свобода на словото. Какво още казва решението на Европейския съд по правата на човека по жалба на бившия депутат от БСП Валери Жаблянов. Останете сега с програмата на ТВ1, която, както знаете, е балсам за стресирани мозъци и изстрадали души.